всички ще направя купчето на Рубик. Някои от следващите видеа ще покажа формулите, изпълняват се няколко формулки и така се нарежда купчето. Аз се научих да го нареждам от клипчета в YouTube. Затова реших да споделя как го подреждам аз и след време също ще направя клип с формулите. Първото, което правим, се прави бял кръст отгоре, след което почваме да редим углите. След като наредим горната, започваме да редим вторият ред. Първият и вторият ред са вече подредени, сега започваме с третият. Сега започваме да подреждаме углите. Тези двата вече са готови, остана да обърнем тези два ъгъла. Казах, изпълняват се няколко формули. Купчето е наредено. Благодаря, че изгледахте видеото. Друг път ще покажа формулите.